Добро утро! Здравейте, мили българи! Обръщам се към вас, защото тук се намирам в момента в град Мадрид, Испания, и инициативата на улицата днеска твърдат, че съм руснак. Направо съм бесен, ще подлодея. Страхувам се да не направя нещо лошо, да ни взема да пребия някой. Намирам се на метростанция Гран Вия, така че веднага предупредете българската полиция, че съм българин, че не съм руснак, и да спрат тези кретени да говорят глупости за мене. Страхувам се да ни направя някой бела. Моля ви, помогнете ми. Да живее България, Бог да благослови България, да бъде така. Амин. Обичам ви. Илиян Петров Нелев. Намирам се в Мадрид, Испания. Да живее България. Всичко най-добро. Благословен ден!